Привет, привет! Включвам се днес, за да ви разкажа какъв специален гост съм поканила на страницата ни Код Жена. Момичета, днес при нас е една вълшебница, Жани Драшкова, която се занимава с холистични бижута и кристали. Всъщност тя е много млада и още преди реално да е завършила училище, чува вътрешния глас на своята интуиция и този глас и нашепва, че тя трябва да разкаже на всички жени, на всички хора за магията и енергията, която се крие в кристалите. Създава страничката Холистична бижутерия. Ще сложим след края на лайфа линкче към нейната страничка, на която ежедневно споделя много ценна информация как можем да облекчим нашето ежедневие и да се чувстваме по-красиви, по-уверени, по-щастливи с помощта на кристалите. Привет, Жани! Давам ти думата, за да можеш да разкажеш на момичетата. Ето, започва да се включват. Гледайте, момичета, и до края, защото всъщност Жани ни е приготвила и една изненада, и аз съм ви приготвила изненади. Изобщо много хубави неща ни чакат. Много изненади. Това е думата, Жани. Здравей, Деси! Искам първо да ти благодаря за поканата. Много ми е приятно да съм ти гост. Аз всъщност, както разбраха и другите хора, правя бижута и най-вече гривнички, които ни помагат да увеличаваме нашата енергия, да повишаваме вибрацията си, да повишаваме нашата женственост и да живеем с лекота. Първо ми се иска малко да поговорим какво реално са кристалите, защото има хора, които много не знаят по тази тема. И най-вече, нали, за енергийните свойства. Реално кристалите са наши същества, които ни напътстват. Те си имат дух, те си имат енергия и, нали, на физическо ниво е като камъче, но реално той има енергия, има и дух, който ни помага да сбъдваме желанията си, да се чувстваме по-добре, да лекуваме травми, блокажи. И общо взето това е, камъните са тук да ни помагат. Днес ще говорим за камъните, които съответстват по нашите 7 чакри. Но реално как въобще енергията на кристалите се свързва с нас и нашите чакри? Най-важно един кристал да ни влияе е да е в досег с нашата аура. Защото камъните и кристалите идват от енергията и от майката Земя, и тя ги зарежда с една много висока вибрация. И когато кристалите са в досег с нашата аура, те предават тази висока вибрация на нас, те излучват. И чрез нашата аура енергията минава през надиканалите в нашето тяло, които според йога мисля, че са 72 000 на брой, те са, минават навсякъде по нашето тяло. А пресечените линии, там където има най-много канали, се образуват нашите чакри и енергията стига до чакрите и ни балансира точно там, където имаме нужда в този период от нашия живот. Това е най-общо казано как кристалите ни влияят на енергийно ниво. И сега започваме с първа чакра и тя е нашата най-базова чакра, чакрата на нашето оцеляване. Свързва се с това да се чувстваме сигурни, да изкарваме пари, да, с нашите инстинкти, основни нужди. Свързва се, изразява се по-скоро с връзката ни с нашата, с земята, с това дали се чувстваме заземени. Когато чакрата е в дисбаланс, ние може да чувстваме завист, страх от живота, липса на доверие най-вече, защото ако имаме доверие към живота, ние ще се чувстваме сигурни, че всичко се случва за наше най-добро. Когато чакрата е блокирана също, изпитваме постоянна борба с живота, все едно всичко трябва да се случва трудно.
усещаме се изморени, имаме липса на енергия. Това са все признаци, че нашата енергия е блокирана в чакрата, а когато отблокираме самата чакра, освобождаваме и енергия, която може да използваме, да я насочим към нещо ново и нещо градивно, което не искаме да ни се случи. Всъщност, кристала за първа чакра е червен яспис, аз тук имам един, не знам дали се вижда. Той ни помага да се чувстваме заземени, здраво стъпили на земята. Също така той защитава от негативни енергии, помага ни да чувстваме сигурност, да се чувстваме в безопасност. Също ни помага и да чувстваме сигурност по финансово отношение, да получаваме пари с лекота, не да трябва да се борим за тях. Да правим това, което обичаме, това ще рече нашата работа, да ни достави удоволствие. И това реално са най-базовите неща. Затова от първа чакра тръгва всичко, защото нашите чакри, Десито го беше обяснило в едно видео, че чакрите са като една тръба по нашия гръбначен стълб. И когато една чакра, примерно първа чакра, когато тръбата е запушена, още в основата си енергията не може да продължи нагоре. Не можем да сбъдваме желанията си и наистина всичко се случва по-трудно. Аз обичам да ги обяснявам, като за едно гръбначния стълб е една тръба и всъщност тръгва енергия от земята и космическа енергия от, нали, от космоса. И всъщност по нашия гръбначен стълб, по тая тръба си представете, че постоянно циркулира нагоре и надолу енергия. А самите чакри са като едни кранчета, си ги представете, на тая тръба. И примерно, когато е блокирана някоя чакра, все едно това кранче е завито до крайна степен и всъщност там енергията Тя стига до там, но не може да продължи нагоре. Или ако е, примерно, да кажем, не е напълно блокирана, защото, нали, да кажем, на някаква степен, не минава целият дебит, а съвсем малко и така навсякъде в тялото, като има тук малко развинтено, тук добре, тук пак завито навътре. Представете си, това са едни такива блокажи, енергията не може да циркулира плавно, леко и съвършено, както би трябвало да е. Така че, освен че това го давам всъщност в големият курс изобилие по-женски, в неговата част, в която се учиме как да правиме такъв 7-дневен, седмичен рестарт на женската енергия и всеки ден правиме едни определени неща. Ако имате желание, може да се включите. Аз там много говоря за всъщност енергийните центрове и за различните дни от седмицата. А сега пък ето Жани ни допълва и още една такава вкусна подробност, чрез която можем да си помогнем. Първа чакра, червен яспис. Нали така беше? Да, точно така. Бележки. Между другото, наистина много интересен маратон, има много интересни видеа. Много се радвам, че се срещнахме. Кажи, как ти се увеличиха продажбите още на третия ден? Да, също преди да те срещна, много исках точно този ден, си бях намислила как усещам, че имам дисбаланс в енергиите, усещам, че съм повече в мъжката енергия и си бях дала като намерение да ми се случи нещо, че да ги балансирам. Нали, искам да ми се случват нещата с лекота, искам да се наслаждавам, не да трябва да бъхтя. И малко след това срещнах твоята публикация и възприеха като направо, като знак и се включиха за изобилието по-женски. Много интересно, наистина. Благодаря. И още по-интересното е, че почнах да имам резултати още след третия ден направо. Да, да. Всички техники, които дава момичета, аз лично ги правя, живея ги, вече е на брой години. Сега, нали, представете си, що мъжа ми се омъжи за мене след 20 години и 3 деца. Представете си каква магия правиме там в курса. Да. Давай нататък, че ще се отплеснеме много.
Добре, значи продължаваме към втора чакра. Тя е енергийният център, който се управлява от нашето творчество и сексуалност. Само искам да питам сега. Примерно, ако усещам, че имам нужда да си, да кажем, да си балансирам първа чакра. Какви са начините? Значи едно е да го носим като бижу, примерно като гривничка, той е червен яспис. Може ли да се носи гривна само от един кристал или примерно да е гривна с кристалите на седемте чакри? Ти как така препоръчваш? Значи аз даже вчера или онзи ден бях направила такава гривничка с седемте чакри, но да има най-силен ефект, примерно за първа чакра е хубаво една гривничка да е от един кристал. Така има най-силен ефект камъчето, защото примерно тук в цялата гривничка има едно камъче червен яспис. Ако е гривничка само от този кристал, има повече от същата енергия, има по-силно влияние върху нас. Както казвам, може да го носим на гривничка. Можем да си правим медитации с кристалите, те са най-ефективни, нали, да се свързваме с енергията. И това са основните начини. А може ли, защото аз съм любител на такива разни нестандартни методи и по принцип аз си правя вода с кристали, в смисъл в една голяма стъклена кана, просто си пускам определен кристал и си пия такава вода. Имаш ли наблюдение за такъв начин на въздействие? Да, това е много хубаво наистина. Хубаво е, когато по този начин си зареждаш водата, да си даваш някакво намерение, нали, към самото кристалче. Иначе това е много добър метод. Трябва и аз да го пробвам. Иначе, да, със сигурност има ефект. Водата се свързва с самия кристал и се зарежда. Да, да, защото тя става структурирана вода. Да, абсолютно. И аз, понеже съм хомеопат и всичко максимално гледам нещо да, така, да комбинирам всички знания. И за кристалите това ми е хрумнало и го правя и така. Но да, с намерение. И сега в последно време това, което правя, нали, откакто работя с енергията на Вихрьом, реално зареждам кристала и след това го слагам и във водата и направо става чудо-юдо, рибакит. Енергия от всякъде. Да. Добре, значи първа чакра ни е червен яспис. Ако искаме само на нея да въздействаме добре гривничката или някакво бижу да е само червен яспис, ако е бижу, иначе е хубаво да се прави медитация, нали, за да се свързваме с кристала и структурирана вода отново с кристал. Свети ми пише, но има и токсични кристали, които директно във вода не може да се ползват. Да, разбира се, има и такива. Да, има такива, които водата ни им влияе благотворно и самата им структура почва да се разгражда. Се развалят те, затова и когато се чистят, не се чистят с вода, а се чистят с сол. Нали? Аз знам, че пък солта също влияе на някои кристали. То е специфично, нали? Няма само за всички само едно нещо. Горе-долу, да. Да. Добре, да. Дави сега на втора чакра. Да, значи казах ми, че втора чакра е центъра на нашето творчество и сексуалност. Чрез нея ние се свързваме с вътрешния извор на нашето вдъхновение и чрез нея може да усетим красотата около нас. Тя се управлява от това да изпитваме удоволствие от всички сфери на живота, не само от сексуалността. Най-често се блокира, когато имаме травми и ограничаващи вярвания, блокажи относно секса. Да мислим, че секса е нещо лошо, да изпитваме вина, да бъдем неуверени, да се срамуваме. Това са неща, които блокират нашата втора чакра и, нали, енергията не може да продължи нагоре. Също така чакрата може да се блокира, ако имаме хормонален дисбаланс, наднормено тегло. Нали, това са все признаци, които блокират нашата чакра. Тук кристала е карнеол, той е оранжев. Той ни помага да
сме по-емоционално уравновесени, да приемаме повече себе си, своята женска автентичност, да не се срамуваме от сексуалността си, да я изразяваме, да се наслаждаваме, да следваме вдъхновението си също така. Между другото, за Карнеола се е смятало, че пази душите, когато умират от такива негативни външни енергии. Общо взето, този Карнеол също има такава защитна функция. Него също може да го ползваме на гривничка, да си правим медитации, във водата може да го слагаме. Третата чакра е нашата чакра на увереност. Тя е на слънчевия сплит и когато обичаме и уважаваме себе си, нали, тя е здрава, имаме здрава храносмилателна система. Общо взето тази част около корема е здрава. Аз преди имах язва и се оказа, че точно там съм имала проблем. Тя може да се блокира, когато критикуваме, не приемаме, сравняваме се с другите, защото когато се сравняваме с другите, ние не можем да оценим нашата истинска същност. А критикувайки другите, ние критикуваме реално пак себе си, защото всичко около нас е огледало на нашето отношение към живота. И когато критикуваме някой друг, ние реално критикуваме себе си. Тук кристалчето е тигрово око. То действа да станем по-решителни, да вярваме в себе си, да се приемем. Най-вече, за да излекуваме някоя чакра и някоя травма, е важно първо да я приемем. Защото когато се борим с нещо, то създава съпротива и просто няма как да стане промяна. За да променим нещо, трябва първо да го приемем. Тигровото око ни помага да имаме повече емоционална стабилност, да си разширим мирогледа, да вярваме повече в себе си, да бъдем... също ни помага да се изразяваме свободно, да се изразяваме със самочувствие. Това е по-специфичното за тигровото око. За втора чакра също може да се използва и цитрин. Той има също подобни такива характеристики, освен че привлича пари. Той също носи много увереност, самочувствие, такива прекрасни качества. С цитрин съм си направила, защото машината, моята биоразоранзна машина, с която работя, една от... на няколко машини, когато клиентите идват при мен на живо да работиме, ги анализирам, но на едната от реално биорезонансните машини, биоплазма се нарича, всъщност имам един цял профил с запаметени енергийните модели реално на най-различни кристали, защото когато, например, правя лечение, те са с едни такива, нали, биорезонансни слушалки специални, мога примерно да пусна частотата на конкретен кристал, заедно с конкретна билка, хомеопатично лекарство, такива цели програми правя. И цитрин си бях направила на такива хомеопатични гранули, и от време на време си взимах, за да си подкрепям всъщност именно, не знаех, че всъщност е камъка на втора чакра. На трета. Всъщност аз го приемах, защото тогава реално започвах с социалните мрежи, нали, това е свързано с един вид да умееш и да се продадеш в крайна сметка на жива публика, на ново място и така нататък. Учех се на всичките тези неща. Така че всъщност сега се сетих, че кристалите могат и по още един много интересен начин да се приемат вътрешно. Аз това не го знаех. Да? Понеже нямам кристали, викам аз тук сега имам всъщност самата енергия на кристалите,
В самата ми програма има цял панел с кристали за кристалотерапия и викам, сега ще си направя хомеопатични гранули с частотата на цитрин, за да мога да, да си помагам. Да, но вижте, много интересно, че да, определено имам какво още да правя там с моята втора чакра и това отново ми дава едно допълнително така жокерче. Да. Благодаря ти, Жани, много ти благодаря, просто да. И аз съм на лекция. То наистина, това наше израстване от блокиране на чакрите е един постоянен процес, да се самонаблюдаваме, да бъдем осъзнати какво се случва с нас, защото да си носим камъни и да медитираме с тях, ако не бъдем осъзнати за това как реагираме, нали, да се самонаблюдаваме, просто няма смисъл. Да. Цвети Бюрова ни пише, да, това от древността са го правили, стривали са на прах някои кристали. Да. И са ги приемали вътрешно, да, да, минералотерапия. Да. На такава кристалотерапия, де. Да. Сега, другото, което е трета чакра, между другото, там ни е волята, това го знам със сигурност, и защото много хора казват, Цвети ни пише, че е кристалотерапевт. Браво, Цветка! Супер! Трябва да те поканим и тебе на госта някой ден да ни разкажеш някакви интересни неща. В смисъл исках да кажа за третата чакра, че много често, нали, набеждават, че, нали, само душата, така, егото колко било лошо. Аз винаги казвам, че не е добре да сме в крайностите, нито да сме егоцентрици, нито да сме някакви, нали, супер духовни, защото в крайна сметка, нали, имаме дух, но имаме и тяло, което е материално и което реално, ако чрез егото не можеме да си кажеме, нали, стани, действай, направи го това, сложи ясни граници, да не може всеки да си влиза и да си излиза който както си иска, нали, защото хората експериментират. Даже има такъв психологически експеримент, който е прекратен преди срока, защото направен е с една френска актриса, просто е стояла неподвижна. В началото хората, нали, само и се възхищавали, гледая се отстрани. След това, нали, тя не реагира. Такъв е бил експеримента. Нали. После в последствие почват по-наблизко да я обикалят. После нали, всичко това се развива, започват да и дърпат дрехите. Нали, отново тя не реагира. Започва да режат от дрехите й. Отново не реагира. Нали, това е бил такъв психологически експеримент, всъщност, докъде хората могат да стигнат в това да опипват и да не спазват границите на другите хора. И вече в крайния случай са започнали да я нараняват и те са прекратили експеримента. Така че третата чакра е много важно да ни е, нали, балансирана. Не да сме егоцентрици, нали, тук ние сме центъра на света, но не и да нямаме ясно установени граници и съответно да нямаме и цели, защото, нали, ти когато имаш его и можеш да се накараш да правиш определени стъпки и да действаш, то всичко си е свързано. И така, айде, даваме сега към четвъртата. Да. Значи, четвърта чакра е точно по средата и на нашето тяло и тя е моста между материята и духа. Защото първите три чакри бяха повече за физически аспект. Четвърта чакра е моста, а другите три са за духовния и по-енергийни такива. Тя се свърза с любовта, състраданието, радостта и нашия вътрешен мир. Когато чакрата е блокирана, имаме неспособност да обичаме истински,
Чувстваме се безчувствени, неблаготарни, такива неща. Може да се блокира чакрата, когато не се свързваме често с нашето вътрешно дете. Защото то също е в сърцето, то също иска внимание и просто е много важно да обръщаме внимание и на него. Тук камъчето е малахит, то е зелено. Точно от него нямам в момента, но малахита много ни помага, защото той се води камъка на трансформацията. Той отблокира такива блокажи, емоционални блокажи най-вече, помага ни да отворим сърцето си за любовта, да се освободим от травмите, да си простим, да простим на себе си най-вече и да бъдем благодарни и да обичаме. Нали, с това се свързва четвърта чакра най-вече, с любовта към себе си, да може да се простим и да бъдем благодарни. Защото когато нашата сърдечна чакра е балансирана, ние се движим в правилната посока, изпитваме любов, състрадание и се чувстваме свързани с целия свят. Това е много прекрасно, когато се чувстваме свързани с всичко, изпитваме любов. И другото, което е, приемаме и хората такива, каквито са, без да ги съдим, и виждаме тяхната истинска същност. Това е за нашата четвърта чакра и за малахита. За пета чакра, тя е нашата гърлена чакра и камъчето е тюркуаз, то е светло-сино. Пета чакра е... Тя се свързва с нашето творческо изразяване и комуникация. Чрез този център в гърлото изразяваме това, което мислим, това, което чувстваме, това, което желаем. Просто изразяваме себе си. В пета чакра също така се корени страхът от провал. И реално този страх може ни попречи да направим много нови неща, които реално ще ни бъдат от полза. Затова е хубаво и да работим върху тази чакра, защото доста хора имат блокажи. Когато е блокирана нашата чакра, може да имаме и болки в гърлото, в раменете, врата, направо цялата тази област. Когато е блокирана, сме и в двете крайности. Или говорим прекалено много, не изслушваме другите, не ги уважаваме, или пък се затваряме в себе си, страхуваме се от комуникация, не говорим, нали, с другите хора, подтиснати сме. Такива може да са причините, че някои използват груби думи, лъжи, такива неща, защото думите имат сила и те също имат вибрация. И пак ни действат на нашата енергетика. Камъчето, тюркуаз, за пета чакра ни помага да говорим и живеем нашата истина, нали, това, което чувстваме, това, което искаме. Помага ни да подбираме точния момент, да спрем да отлагаме, да направим това, което искаме. Помага ни да изразяваме свободно себе си. Защото когато е балансирана пета чакра, ние имаме лека комуникативност, ясно общуване, ясно се изразяваме и всичко се случва с лекота. Също така и сме самоуверени, когато се изразяваме свободно, ние сме уверени, нали, в това, което сме, не се притесняваме. И това, когато пета чакра е балансирана. Шеста чакра е чакрата на нашата яснота. Затова да виждаме бъдещето, да виждаме настоящето с яснота. Защото много хора, примерно, които носят очила, не че не виждат, те не искат да видят. Не искат да видят ясно ти преди. Да. Да. Много хора наистина не искат да видят реалността, бъдещето, това, което ни се случва. Затова е свързана и шеста чакра. Тя е свързана с нашата епифизна жлеза и ни помага да получаваме достъп до енергийното поле, да
пресичаме измерения, пространства, да свързваме с интуицията си. Тук камъчето е лазурит. Камъчето ни помага да виждаме с яснота. То и се смята за камък на искреността и чистотата. Той ни помага също и с красноречието, увереността. Дори в древен Египет се е смятал, че който притежава такова камъче, има връзка с висшите сили и боговете дори. Също когато носим камъчето, то е тъмно-синьо, чувстваме спокойствие, защото синият свят носи спокойствие. И когато сме спокойни, нали, можем да приемем по-лесно това, което виждаме. Нали, когато чакрата е в дисбаланс, имаме слаба концентрация, трудности в запаметяването, може да се случи дори да сме прекалено плахи към живота. И най-вече се блокира, когато отказваме да видим това, което ни се случва или това, което предстои да ни се случи. Самата чакра, когато е балансирана, имаме силна интуиция, може би да развием такива ясновидски способности, можем да тълкуваме, имаме добро зрение, всякакви такива духовни способности се развиват, когато чакрата ни е отворена. За седма чакра, нашата коронна чакра, камъчето е аметист. Реално седма чакра е основната връзка с Вселената, нали, както казва тази тръба, приемаме от Вселената енергията и през нея минава космическата енергия и влиза в нашето тяло. Реално, когато е блокирана тази чакра, или се чувстваме духовно ограничени, не вярваме, чувстваме се объркани. Много хора забелязвам, че имат като ограничаващи вярвания относно Бог. Дали е добър, дали е лош. Много такива неща, които точно това блокира нашата седма чакра. Камъчето, аметист, ни помага да получаваме информация и напътствия от духовните наставници, от Вселената. С помощта на аметиста установяваме връзка с нашия висш аз, който, нали, може да ни дава по-ясни напътствия. Имаме ясно зрение, имаме една такава мъдрост. Аметиста много ни помага също така да се вслушваме в интуицията си. Нали, много от нас чуват това тънкото гласче, ама работата е там, че трябва да го забелязваме и да му обръщаме внимание. Нали, да забелязваме кога говори интуицията и да и се доверяваме. Нали, аметиста ни помага да установим връзка с Вселената и с нашата интуиция. Това бяха седемте чакри. Ето ги и тук и камъчетата от седемте чакри. За всички, които ни гледат, имаме подарък медитация за свързване с енергията на кристалите. Тази медитация също ще ви помогне да почистите своята аура с помощта на кристалите. Така че, който иска медитацията, може да коментира медитация, да може да му изпратим. Супер! Ти да добавиш нещо? Ами, много ти благодаря! Екатерина Ангелакова, здравей! Здрасти, Катенце, Нелката, така. Привет, момичета, на всички! Имаме подарък от Жани, медитация за чакрите, така че ако искате медитация, коментирайте отдолу. Браво, момичета! Верица, здравей, медитация! Катето, медитация! Браво, момичета! Коментирайте, за да ви я изпратим. Такива гривнички, Жани, можем ли да си поръчаме на твоя сайт, на твоята страничка? Да, на страничката можем пишете, който иска такава гривничка с чакрите, може да коментира гривна пак в коментарите, да може да свържи и с него, да му я изпратя.
Да. Нали, ние имаме линк към страничката, може да ми пишете и за други гримчки. Ако искате да разберете кой е най-подходящия кристал за вас, също може да ми пишете. И... Да, за да можеш индивидуално, ако нещо, ето Верица пише гривна, коментирайте момичета и Жани ще се свърже с вас. А пък аз искам да припомня, защото на вчерашния лайв за енергийният метод Вихрьом, който представяхме с Антония Сариева, направих едно специално така послание. От утре стартира едно свещено пространство, което организирам, и в рамките на 3 дни, абсолютно безвъзмездно и от все сърце, ще подаря на всички, които участват и заявят своето участие с коментар сега тук под лайфа. Напишете Вихрьом, за да се свържа с вас и да ви включа в свещеното пространство, в което в рамките на 3 дни ще правиме енергийни сеанси с енергията Вихрьом. А какво е енергията Вихрьом? Това е, представете си, един космически метод, като рейки, само че енергия, която е спусната специално за българите по линията на Исус Христос. Какво може да прави Вихрьом? Вихрьом може да ви помогне, за да балансирате всички дисбаланси в различните области, които обслужват реално нашия живот. Те са основно 6. В органайзерът изобилие по женски аз съм ги посочила. Там има едно колело на щастието, в което може всеки един от 1 до 10 да си оцени на какво ниво, в коя сфера се намира. И съответно, за да ни се случват нещата по женски, ви е ясно, че нали, това трябва да е като колело. Не може в едната област да сме в 10, в другата област да сме 2. Тогава не е колело, тогава е някакво, нали, такова, някаква ромбоидна фигура, която със сигурност, за да се търкаля, ще има изключително, нали, ще трябва изключително много енергия и, нали, ще се запъва на определени места. Така че, за да ни се случва по-женски и да ни се случва с лекота и с удоволствие, трябва да имаме баланс в основните 6 сфери на нашия живот. Това ще правиме в рамките на тези 3 дни. Абсолютно безвъзмездно организирам това свещено пространство на безусловната енергия Вихрьом, така че ако искате да се свържа с вас и да се включите, коментирайте отдолу под сегашният ни лайв с Жани Вихрьом, за да ви пиша и да ви кажа как можете да се включите. И съответно отново напомням, отгоре на лайфа ще има линка за страничката на Жани, ако искате медитация, изобщо коментирайте под лайфа, да ви пратиме всичко. Поискайте и ще ви се даде. Точно така. Аз имах цял 5-дневен маратон с ритуали, който беше точно така. Се казваше поискай и ще ти бъде дадено. 5 дни ритуали за изобилие и за сбъдване. Благодаря, Жани, че беше гост на моята страничка. Благодаря ти за информацията, която сподели с нас. Пожелавам ти от все сърце приятна и прекрасна вечер. Пожелавам на много момичета да подарят на други момичета такива енергийни, прекрасни кристални гривни. Ако си поръчате гривна от Жани, аз ще ги заредя с енергията. Кристалите ще ги заредя с енергията на Вихрьом. Изобщо 2 в 1. Да. Всичко най-добро, момичета. И чао и приятна вечер и на теб, Жани. Благодаря ти, че беше гост на нашата страница Код Жена. Чао!